Какво става, хора? Аз съм Ивака и в този клип ще играем Fortnite с Алекс Наков. Може да ни инвайт. Да, може да ни инвайтнете, ако решите. Ето моето име е Ивака Хайпер, неговото е Наков БГ. Ще сложа линк в описанието за канала му. Алекс, си с този канал Наков БГ сега, нали? Е, снимай от тела. Снимай се от телефона, брат. В смисъл... ама той е привет, тъй, че няма да бъде съскат. Да. И той е клип. Ще играем дуо. Ще играем... Не, то няма блиц дуо. А между другото, хора, някой ако знае повече информация за този Heavy Shotgun, да, може да пише в коментарите. Защото ние, аз сега го виждам и не знам кога ще влиза в игра. Да, както виждате, сме са някакви лами. Да. Сме секси. Аз съм 30. Аз си играл седмица. Ма аз съм слаб, аз съм нуб. Искам да пишете в коментарите искате ли да скоро да това с какво да играя смисъл да може да пишете в коментарите дали искате да играя от клавиатурата както виждате така или с джойстикът ми от PlayStation-а. Да, тук тя ме инвайтват, аз просто с колко приятели имам, може и вие да сте един от тях. Ей, той е много добър. Крис Иванов. Чакай. Не усиках го просто брат. В майче, тук е един приятел. Това сеща с Гошко. А, реди съм. Мечмейкинга ме зарежда. Не, а, стана. Стана. Ами, не знам, че ви. Да, както казах, му пишете в коментар. Ако направим 50 абоната. Не, да, на 50 абоната. Или на 60 абоната. На 60, на 60 абоната. Не знам. Ще решим. Обаче ще има giveaway на джойстик на Акме. Алекс, между другото, мисля си giveaway на този оранжевия джойстик. Ще се запишеш ли за giveaway? Може да спечелиш. Се запишеш ли? Ами... Ай на това е тука. Не. На контейнери. Хубаво, че си мютнах звука на месенджера, защото тия тапанари пишат постоянно, брат. Алекс, в описанието искаш ли ти оставя фейсбука или не? Да, ще има линк към социалните ни... О, боже, какъв съм ги... Кака към социалните мрежи? Да, ще има линк към фейсбуците ни, както казах. Алекс, дай да се връщаме бързо на обратно. В ритейлъра бързо. Бързо, връщай се, връщай се, връщай се. Ще ти залаги и на мене. И на мене. И на мене малко ми лагна, ама тук нещо пак. Човек от. Пак структурите ми се таковаха като миналата игра, човек. Идвай. Ела, че тук структурите ми пак бъгнаха като миналата игра. Абе, хора, ако знаете защо ми бъгва така играта, ето сега ще се оправи. Оправя само малко време трябва мене. Чай, че нещо тук виждам на пиксели. Дърветата бягат от мене. Не, аз не виждам кой има в къщата.
Моя часть такой не вижу. А, прайс. О, на меня тачка шотган. Где я могу армию бате? Что-то сам гален. Уф. А за хемка? Дай да се изнасяме. Оф, малко ми лагва. Не знам, що ама като снимам и като такова нещо, но ми спича. Чакай, да се намаля само. Само чакай, чакай, чакай. Да се свалям. Давай, че ли стреляш? Що? Всичко го правя на медиум. Да. А, всичко са. Коста, щото... Чакай, къде заминаш? Ау, кой сега е мазен кампер? Кой свърши? Фак! Фак, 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 фак! Нокнах единия! Нокнах единия, обаче другия не може да го нокна. Ебах, да си играм много зле, брат. Ай, после на блиц на склад. Че си махна бънда. Чипак! Чипак, чипак! Ай, дупак! Уф, майко! Те в тая група човек откачиха патенца или какво не си пеят вече. Чай сега да се... Изчакай да се оправя графиките, набързо, защото нещо ме бават. Тъй, Vlio Distance Epic. Shadows Medium. Auto Aliasing Epic. Texture. Effect Epic. Post Processing Epic. Майче ще го направя на епика, ама не знам просто. Играта ми, че горката направо вече ще я съжалявам. Не. Оф, ти тук тарикачи си пишат в групата Патен Цепеят. Нормални. Между другото хора искам да взема и това. И банера. Ето. Между другото пишете дали си купивате опас. Няма да си купя, възикам се. Може би ще си купя, ама не сега. Ами дигай, ти ма си спири микрофона. Да. Да бе, окей бе, ще изчакам. Зал, да, ама ще играеш ли? Да. Алекс изчезна за малко. Ако искате да играете с нас, както казах, може да кажете, да ви да ми правите покана или да ми пишете как се пише, ще се намериме. Алекс ще дай на контейнерите. Нашето местенце. Уоу! Хора, Fortnite много ми спича. Искам да ми кажете честно, според вас спича ли ми или... Така се вижда от тъпия клип. Ехо, просто си. Синче връщам само ти пусти. Спичаме. Хора, между другото, няма да има толкова често клипове от компютъра ми на Bandicam. В смисъл не на Bandicam, а на Fortnite, защото ми бъгва програмата. Понякога като играе, както виждате ми спича, пък иначе играта си ми върви гладко. Компа ми не е някакъв супер сбърчкан, аз не съм, не че не е толкова сбърчкан, не че е толкова най-хубавия, ама не е баш сбърчкан. Да, и тук в момента се смея на един олигофрен от нашия клас.